Госпожо, бихте ли се представили? Да, разбира се. Виолета Тодорова Крачунова. Откъде сте? От град Русе. Преди колко време съм ви преглеждал? Преди 3 години идвах при вас с проблеми с бъбриците. Имах голям камък. Така. След това изчезна този камък. Дадахте ми бихте билки. Бих билки. Бяха го видели камъка на ехограф. Бяха го видели на ехограф. Установено и на цветна снимка. И дойдох при вас. Дадахте ми билки, които аз ги изпих. И моята грешка беше, че трябваше да дойда след 6 месеца, аз не дойдох. Сега идвам след 3 години, обаче вече пак имам друг камък. А първия, който го имах, изчезна. Ти си ходила на ехограф? На ехограф ходих. Видяха, че го няма камък? Видяха го, че го няма камъка. Но след 3 години се появи друг. Явно наследство е при нас. Добре. Сега ти имаш оперирана жлъчка? Да. Опериран панкреас? Опериран панкреас имам, оперирана жлъчка. Сега има камъни в каналите на черния дроб. Ами... горчевини? Вие предполагам, че ще ме излекувате. Да. Горчевини, отпадналост, виене на свят. Горчевините идват от това, че камъните вътре в каналите на черния дроб пречат на черния дроб да изчисти кръвта и горчевините се появяват. Като изчистим камъните, тия горчевини ще изчезнат. Дано. Много ви благодаря. И аз също.